никаква вътрешна потребност да влизам в задочната полемика между АБВ и БСП лява България. И затова ще говоря по съвсем различен начин, уважаеми дами и господа. На първо място искам да кажа, че това е поредната трета промяна в персоналния състав на Министерския съвет в рамките на мандата на кабинета Борисов 2. Тази персонална промяна е съпроводена и с структурна промяна в Министерския съвет, тъй като господин Калфин беше и вице-премьер, който отговаряше и за демографската политика. Сега, тази структурна промяна предизвиква и няколко въпроса, на които ще се спра малко по-късно в моето изказване. Сегашната оставка обаче, за разлика от предишните две, е малко по-различна, защото тя дойде след политическо решение на Националния съвет на АБВ за напускане на управляващата коалиция. В рамките на 43-то Народно събрание вече имаме две партии, които напуснаха управляващата коалиция. Първа бяха ДСБ, сега са АБВ, което означава, че опозиционните партии в Народното събрание са вече няколко на брой. Много интересно е как тези две опозиционни партии ще гласуват на предстоящия вот. Това е може би един от важните въпроси, защото гласуването за състав на Министерския съвет, за структурни промени в Министерския съвет, както и гласуването на Закона за държавния бюджет, са най-важните политически актове, които чертаят демаркационната линия между управляващи и опозиция. От това гласуване ще стане ясно кой е истинска опозиция и кой по един или друг начин имитира опозиционно поведение. Движението за права и свободи няма да подкрепи предложените структурни и персонални промени в Министерски съвет. ДПС няма да подкрепи предложените проекти, защото според нас няма персонална промяна, която може да коригира погрешната формула за структуриране на управляващата коалиция. Какво имам предвид? Правителството е силно зависимо от желанията и капризите на коалиционните партньори и вместо да генерира стабилност, решенията на правителството генерират нестабилност, застрашават демокрацията и правовия ред в страната. По Конституция Министерски съвет ръководи и осъществява вътрешната и външна политика. Отделните секторни министри са тези, които ръководят и, забележете, носят отговорност за дейността на съответните министерства. И в този смисъл са предизвикателствата, които стоят пред кандидата за министър на труда и социалната политика. Защото това министерство е малко по-различно от всички останали министерства, уважаеми дами и господа. Приложното поле на дейността на Министерството на труда и социалната политика обхваща живота преди раждане и след настъпване на смъртта. Защото социалната политика започва с плащане на обезщетение за бременност и майчество и завършва с плащане, които са характерни за плащанията на така наречените наследствени пенсии. В този смисъл предизвикателствата, които стоят пред госпожа Русинова, са в няколко направления. Аз искам да ги подчертая последния начин. На първо място, с Министерството на финансите. Ако в Министерството на труда и социалната политика е имало някакви недоразумения или скандали, те са били предизвикани не от решение на министър Калфин, а от предложения и решения, които идват от Министерство на финансите. Не искам да привеждам примери, последния пример е от преди няколко седмици. На следващо място, всички бюджетни проблеми на Министерство на труда и социалната политика, а знаете, че сектор социално осигуряване, здравеопазване и грижи харчи повече от една трета от разходите на държавата като цяло, са обвързани с взаимоотношенията между Министерството на финансите и Министерството на труда и социалната политика. И в този смисъл много важно е министър Русинова, ако бъде избрана,
да прояви характер във взаимоотношенията с министъра на финансите. Иначе не очаквам нищо добро да се случи в социалната политика. Следващият тип взаимоотношения, които са подобни на тези взаимоотношения, са с Министерството на здравеопазването. Също един труден контакт между двете министерства, защото в продължение на една година и половина все още не е решен въпросът с регулиране на експертизата на работоспособността. Това, което беше заявено, че трябва да се одиференцира експертизата, медицинската експертиза на вида и степента на уврежданията от оценката на трайно намалената работоспособност, за съжаление, все още не е направено и не е много ясно кога ще се случи. В този смисъл взаимоотношенията между двете министерства, между двамата министри в рамките на кабинета са от изключителна важност и министър Русинова трябва да прояви характер, за да може да реши тези проблеми в интерес на българските граждани, на осигурените лица. Следващите взаимоотношения са с Министерството на образованието, защото Министерството на образованието е това, което отговаря за професионалната квалификация, а изискванията на пазара на труда, който е подвластен на решенията на министъра на труда и социалната политика, са изключително важни, защото от регулирането на тези взаимоотношения зависи по какъв начин ще функционира пазара на труда. И не на последно място взаимоотношенията с Министерството на икономиката, няма смисъл да привеждам аргументи в тази посока. Много важна политика, която трябва да реализира Министерството на труда и социалната политика, е демографската политика. Още повече, че досега министър Калфин отговаряше на ниво вице-премиер за демографската политика. България е приела две национални стратегии. Първата 2006-2020 година и има актуализирана национална стратегия за демографска политика 2012-2030 година, в които национални стратегии ролята и мястото на вице-премиера, който отговаря за демографска политика, са ясно разписани, ангажиментите са ясно разписани, защото демографската политика, както добре е известно, е хоризонтална политика и необходима координация на по-високо ниво от нивото на което и да е министерство. И затова моите очаквания за това кога и какво ще бъде решението на Министерски съвет за определянето на вице-премиера, който ще отговаря за демографската политика, е изключително важно. Демографската политика е тази, която е в основата на всички останали политики, защото не е тайна за никого в България, че близо 20% от българските граждани, от населението на Република България е на възраст над 65 години. От тук нататък променената демографска картина, демографските дисбаланси са тези, които ще оказват все по-голям натиск върху публичните финанси. И ако това не се отчете, няма как нещата да вървят в правилната посока. Искам да кажа още няколко думи. Към днешна дата вице-премиера Калфин беше този, който оглавяваше Националния съвет за тристранно сътрудничество. Тоест, още един тип взаимоотношения, които са в приложното поле на министъра на труда и социалната политика, вече ще бъдат оглавени от друг вице-премиер, който не е от социалната сфера. Да се надяваме, че това няма да предизвика никакви проблеми, защото ясно е, че социалното партньорство, индустриалните отношения са изключително важни и ако социалното партньорство по един или друг начин не върви по най-добрия начин, проблемите в социалната сфера винаги са налице. На следващо място искам да кажа, и може би това е най-големия проблем в социалната сфера, е дефицита в бюджета на държавното обществено осигуряване. Уважаеми дами и господа, не виждам министъра на финансите, но трансфера, който е предвиден в бюджета за 2017 година от държавния бюджет към държавното обществено осигуряване е малко под 5 милиарда, 4 милиарда и 700 милиона. Заложеният дефицит, забележете, заложеният дефицит, въпреки промените в пенсионната система, въпреки бодряшките изказвания, които чухме преди малко, са 2 милиарда и 89 милиона.
Това е числото, което е записано в Закона за бюджета на държавното обществено осигуряване. Тоест при дефицит в държавния бюджет 2% от брутния вътрешен продукт или около 1 млрд. 800 милиона, целият този дефицит в държавата се генерира от социалната система. Бюджета на държавното обществено осигуряване на практика е дефицита на държавата. И ако не предприемем мерки, които да намалят натиска на този дефицит, не очаквам нищо добро с Закона за държавния бюджет и за неговото изпълнение. Последното нещо, което искам да кажа, е, че са необходими и сериозни промени в трудовото законодателство. Госпожа Русинова в досегашното си битие и в участието си в няколко кабинета, като заместник министър, като директор на главната дирекция в Министерството на труда и социалната политика, която дирекция всъщност е управляващия орган на оперативната програма развитие на човешките ресурси, има опит в управлението на оперативната програма развитие на човешките ресурси и преди това на оперативната програма административен капацитет. Все още какво ще се случва от тук нататък, какъв е нейният опит, какви са нейните виждания в другите сектори на социалната политика, на нас не ни е известно, тъй като тя поне до тук няма опит в социалното осигуряване, няма опит в другите политики на социалната политика. Да се надяваме, че госпожа Русинова ще се справи с предизвикателствата. Завършвам с това, че Движението за права и свободи няма да подкрепи предложените два проекта за промени, за структурни промени в състава на Министерски съвет и за персонални промени. Благодаря ви, уважаеми доктор Адемов. Имате ли реплики, уважаеми колеги?